Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще бъдем в сайта Уча се. Преди да започна, нека ви припомня хубавите страни на този сайт. Първо, той е винаги с вас, било то на телефона, на компютъра или където и да било. Второ, учите се по един доста по-интересен и забавен начин. Трето, гледате забавни видеа и заедно с това учите. Какво по-хубаво това? И като обединим всичките тези неща, какво се получава? Вие научавате повече, вдигате си успеха, заедно с това се забавлявате. Тъй като предният път избрах български език, този път мисля да се насоча към съвсем друга наука, а именно география. Аз обаче малко се притеснявам. Този предмет последно го имах преди 3 години. От тогава едва ли помня нещо и затова ще направя един бърз преговор. Територията на България е разделена на 6 икономически района и ние ще ги разгледаме всичките, като започваме с югозападният регион. Традиционно той играе първостепенна роля в стопанското и културно-политическото развитие на страната. Той е един от най-големите по територия райони с най-многобройно население, най-висок дял промишлена продукция и обслужващи дейности с най-много вложени инвестиции спрямо националните показатели. Тъй като съм роден в югозападния район, затова и реших да си припомня за него и сега да направя едно бързо тестче. Колко са социално-икономическите райони, на които се поделя територията на България? Точно 6. С коя цифра е обозначен югозападният район на картата? Това е толкова изи! Номер 5. В коя подточка са изброени държавите, с които граничи югозападният район на България? Това са Гърция, Македония и Сърбия. Подточка. Кои от изброените национални рекорди не принадлежат на югозападния район на България? Този въпрос съдържа два верни отговора. Тук е измерена най-ниската температура в България. Това е правилно, но ние търсим грешните неща, тъй че няма да го пипам. Тук е измерена най-високата температура в България, това не е вярно, и той е с най-голяма територия, и това не е вярно. Кой транспортен коридор не преминава през югозападния район? Тук нямам идея, тъй като аз не им знам номерацията. Куче му е златно. Я кажи, кой коридор не преминава през югозападния район, моля те? Погледът ти е по-празен от моя, за жалост. Благодаря ти, че ми помогна. Еми, пичувам, пиша номер 4 и каквото дойде. Коя отзад балканските котловини не е част от югозападния район? Тъй като Карлово знам къде е и изобщо не е в този район, директно маркирам него. Свържете името на ГКПП, просто казано граничният пункт, с името на държавата, с която ни свързва. Тъй като Кюстендил е най-близо до мен и това веднага ще го отбележа с Гюешево, след което за Калотина е Сърбия и останалите две са за Гърция. Изи пизи! Продължаваме натам, свържете вида на полезното изкопаемо с неговото находище в югозападния район. Мали! Ако помнех знаците, тук щеше да ми е много лесно да ги отбележа. Бобов дол ще го свържа с кафявите въглища. Софийския басейн със ето това. Кремиковци отиват към лигнитните въглища и желязната рута остава за Кюешево. Свържете географския обект или територия в района с типичния за него климат. Тук ще ги направя по метода на изключването, защото за ето това си нямам идея какво може да бъде. За Кюстендилския предполагам, че трябва да бъде умерен. За Гоце Делчевския преходен. А за Гралово средиземноморски, което значи, че за Трънската котловина остава умерен. Не знам, ще разберем след края на теста дали съм отговорил правилно. Помнете пропуснатото в текста. Водното богатство на района е представено от река, извираща от планината Витоша. Това е Струма, знам я, защото е близо до мен. И после е река, по чието течение са образувани Гоце Делчевската и някоя друга котловина. Това трябва да бъде места. Обаче не знам коя беше другата котловина. Ще го оставя така. И горното течение на река... Тук имаме твърде много реки. Не знам.
Минералните води се използват за... Това ще го пропусна. Почвите, образувани по теченията на реките, се наричат. Това го знаех! Как беше... И да ме убият няма да се сетя, затова ще премина напред. Единствените територии, включени в Югозападния район, но принадлежащи към Северна България, са Ботевград и Етрополе, местата с най-висока средногодишна температура са Сандански и Петрич, и сега минерални извори бликат край градовете и места с особен микроклимат, лекуващ някои заболявания, са Коветарци и Сандански, а това трябва да бъде Кюстендил и Сандански, след което имаме свършете снимката на природният обект от района с неговото име. Тъй като съм бил на Стопските пирамиди, веднага го отбелязвам, след което имаме някакви други Мелнишки пирамиди. И тук съм бил, само че преди доста време и честно не си ги спомням. Не знам какво направих, но си ги разместих тотално. Сложих първите две и после нещо направих и гледайте какво стана. Разместиха ми се напълно. Това тук са Стопските пирамиди. Това тук е Искър. Това е Ждрелото и това си дойде на място. Ох, боже мой! Свържете особеностите на географското положение на района с неговия вид. Нека започнем от това, което съм сигурен, че ще бъде вярно, а именно три трансевропейски коридора се пресичат в най-голямата котловина на страната, Софийската. Това е транспортно-географско. След което имаме планини и мисля, че това трябва да бъде природно-географско. Това астрономическо нещо не ми се връзва никъде обаче. Ами ще отбележа това тук, а пък това ще замине насам. Така, свържете цифрите с имената на обектите. Това тук ще бъде твърд изи за мен, защото тези неща ги знам. И ще започнем с 1, 2, 3 и 4. Ще се опитам да ги запомня. Това тук е нещо с Перник, защото видях, че има Перник. Това тук е Осогово, което значи, че 3 е Осогово. После 4 е Беласица. Разложката котловина е на 1 и Пернишката котловина е 2. Предаваме теста и нека видим колко ще изкараме. What? Имам 5.03. Нека се погледнем и грешките. Кой транспортен коридор не преминава през Югозападния район? Това бях сигурен, че ще го объркам. После свържете вида с полезното изкопаемо с неговото находище в Югозападния район. Поне съм уцелил Бобов дол. Той е най-близо до моя град, гордея се с това. Свържете географски обект или територията в района с типичния за него климат. Малко не съм ги нацелил. А бях сигурен, този текст почти не го попълних, но отговорът Струма е верен и места също е верен. След което имаме разложка котовина, Искър, балнеолечебен туризъм, това нямаше шанс да го кажа просто. После имаме оранжерийното производство, Искър, студена и накрая комплексно. На 11 изобщо не съм дал отговор, тъй като не се сетих. На 12 нямам нито една грешка. Тук също съм оцелил всички. Не съм ги оцелил, знаеки. На 14 не знам как, но напипал съм ги. Тъй като това с астрономическото малко ми беше странно и не ми се връзваше, но така е. И накрая... Това беше най-лесното, може би. Не, го направих без проблем. След като виждам, че имам грешка и не знам съответно отговора на въпроса, мога да изгледам видео, което е отказ от урок с отговора на въпроса. Виждате, че видеото е само 18 секунди, така че след всеки тест може да проверявате грешните си отговори и следващия път да не бъркате. Нека го изгледаме. Дали си спомняте кои са те? Ами, ако не си спомняте... Ще ви ги кажа, това са коридор номер 4, ей, номер точно 8 него маркирах. И номер 10. В описаните граници... God damn! Та хората, тук ще включвам с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към сайта и към всичките ми социални мрежи ще може да открите то в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye bye!